Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде малко по-различно от останалите стандартни за канала ми ревюта на Parkside. Ще ви представя ето този дърводелски тезгях на Трой. Марката не е от най-известните и както повечето неща в наши дни се произвежда в Китай. Както сами виждате, дърводелският тезгях пристига в насипно състояние. Изглежда прилично добре опакован и укрепен. Това е модела с две дървени стяги. Тезгяха е изработен от каучуково дърво. Характеризира се със средна твърдост на дървесината. Малко по-късно ще го сравня с моето буково трупче. Интересно е да се отбележи, че каучуковата дървесина е по-екологична и природосъобразна. Това е така, защото се счита за вторичен продукт от добива на каучук. За нейното производство се режат само дървета в края на жизнения им цикъл, 20-25-та годишнина. Никой не унищожава млади дървета, от които може да добие много по-ценния каучуков латекс. И като вторичен продукт, каучуковата дървесина е по-евтина, съответно и мебелите, произведени от нея, са по-евтини. Нека започнем с монтажа. Подгответе се за малко играчка при нивелиране на краката и двата напречника. На мен ми отне около 7-8 минути, а пода ми е идеално равен. Хубавото в случая е, че дъното на рафта е изработено от около 7 мм дебел шперплат и може да понесе солиден товар. Дори само с двата напречника краката изглеждат доста стабилно. Определено производителят се нуждае от по-добро ръководство, защото сегашното позволява малко свободни интерпретации, а не като да не съм сглобявал мебели преди. Ето така изглежда напълно сглобения дърводелски тезгях. Окомплектовано е с 4 метални дърводелски стопера. Всъщност не съм сигурен дали на български стопер е правилният термин. На английски е bench dog, както и с 4 пластмасови стопера. Тезгяха е снабден с 18 отвора, точно за тези стопери или за винтови дърводелски стяги. Снабден е и с много удобно корито за вашите инструменти. По този начин те никога няма да ви пречат. Чекмеджето на тезгяха също е повече от удобно. Обещах ви да направя сравнение между твърдостта на дървесината на буковото ми трупче и каучуковото дърво на тезгяха. Нека видим. Бих казал, че двете дървесини са горе-долу с една и съща твърдост. Като недостатък мога да посоча сравнително лекото тегло от 27 кг, разпределено основно в горната част на тезгяха, което го прави сравнително лесен за разклащане. За клащането лесно може да го елиминирате, като монтирате тезгяха до стена и го захванете за скоби към нея, но все пак имайте предвид, че с цена от около 300 лева това със сигурност не е професионален дърводелски тезгях, а по-скоро е насочен към хоби потребителите. То се отнася до двете стяги, не очаквайте невероятно качество от тях, но ще ви свършат перфектна работа, ако искате да закрепите някоя дъска за по-лесна обработка. Имайте предвид, че водачите на стягите се направляват само от тази тънка летва, а не по цялата си дължина и при пренатягане се получава едно доста неприятно усукване. Най-често е видимо, когато решите да използвате металните стопери, за да захванете някоя дъска за шлайфане. Нека ви покажа. Тук, ако производителя беше вкарал водачите в канали от плътна дървесина, това нямаше да се получава. Като цяло, тезгяхчето е повече от сполучливо, качеството отговаря на цената. Трудно ми е да повярвам, че в този ценови диапазон ще намерите нещо по-качествено на пазара.